Прекъсваме отново програмата на Нова с извънредна емисия новини. В този час само след минути започва консултацията на президента Румен Радев с представители на втората по големина парламентарна група Продължаваме промяната Демократична България. Докато чакаме президентът да влезе на срещата, предлагам да чуем сега нашият репортер Мия Димитрова, която ще ни разкаже повече за срещата преди това, тази с ГЕРБ СДС. Здравейте, точно така, всеки момент с 2 минути за закъснение, обаче очакваме да започне срещата с Продължаваме промяната Демократична България. Първи тук за среща с държавния глава бяха по-рано ГЕРБ СДС, като разговорите проведох 4 жени от страна на ГЕРБ СДС. Това е преговорния екип с Продължаваме промяната Демократична България. Те поискаха от президента Румен Радев повече време до връчването на първия проучвателен мандат. Нека да чуем какво ще си кажат сега втората политическа сила и държавния глава. Уважаеми дами и господа, от Продължаваме промяната Демократична България, добре дошли в президентската институция. Трябва да отбележим, че през последните 9 месеца основно вие носихте отговорност за управлението на страната. Като се споразумяхте с вашите партньори да имат официално казвам, само един представител в Министерския съвет, осигурихте се и твърдата подкрепа на Движението за права и свободи за промените в Конституцията. Като се върнем 9 месеца назад, ви успяхте да сформирате управление с вашия мандат. Но виждаме, че сложните отношения с вашите партньори остават, включително и по време на сегашните преговори. Затова и конституционният законодател е предвидил настоящите консултации именно за да подпомогнат процеса на сформиране на правителство. Също така да се изяснят и важни въпроси. Като, например, вие склонни ли сте да продължавате по същия път, по който поехте преди 9 месеца, когато сформирахте правителство, или на базата на опита, който вече натрупахте в това управление, сте склонни да презгледате отношенията и с партньорите, и отношението към властта? Смятате ли, че ще има механично сливане на меморандума, който вие предложихте с споразумението от ГЕРБ СДС, или отиваме към някакъв принципно нов документ? Не знам точното име, ако имате вие някаква индикация, какъв ще бъде, така че да имаме устойчивост, най-вече и предвидимост на едно бъдещо управление. Готови ли сте да подкрепите първия мандат на ГЕРБ СДС? Или при евентуален, казвам евентуален провал на тези преговори, ще опитате да повторите сценарий от преди 9 месеца, управление с ваш мандат, и при какви условия бихте направили едното или другото? И най-важният въпрос за мен, повтарям го пак, имате ли нужда от допълнително време в тези преговори? Преди малко вашите партньори от ГЕРБ СДС изразиха желание за повече време. И мой въпрос е, вие споделите ли тяхната позиция? Благодаря ви. Благодаря, господин президент, госпожо вице-президент, уважаеми колеги. Действително, преди 9 месеца поехме отговорност, осъзнавайки риска, че тази отговорност ще нанесе политически щети. Но според нас това си струваше, защото сега след 9 месеца, след приети 2 бюджета последователно, след промени в Конституцията, които са отдавна чакани по отношение на правосъдната реформа, с развиване на инвестиционните проекти, които бяха заседнали години наред, с отпушване на основните проблеми, които бяха свързани с енергийния преход и с осигуряване на финансиране за засегнатите региони от този зелен преход, всъщност можем да кажем, че си струваше това усилие. Да, понесохме политическа щета. Понесахме не само защото опозицията се държеше като опозиция, защото и другите политически сили решиха, че е по-лесно да използват, бих казал, популистски подход, за да печелят популярност за сметка на правителството. Ако погледнем обективно резултатите, струваше си. Надявам се, че
след време това нещо ще бъде осъзнато. По отношение на сложните отношения, да, сложни са. Никой не е очаквал, че ще бъдат леки. И именно за това намираме за правилен акта, че имаме сложени два документа на масата за преговорите, защото дали ще продължим, как ще продължим, зависи от това как ще изглежда споразумението за управление от тук нататък. Започнахме преговори, както знаете, в последните два дни. Има съществен напредък, но както е в преговорите, докато не е договорено всичко, нищо не е договорено, така че ние трябва да продължим с това усилие, за да сме сигурни, че ще си струва и през следващия период, колкото и дълъг да е той. Това, което е много важно и имаше разбиране от другата страна, е, че тези преговори трябва да започнат с дискусия за реформите, които още не са свършени, с задвижването на тези регулатори и контролни органи, които не работят. И затова първата част от преговорите всъщност беше да изчистим в документа как ние подхождаме към продължаването на тези реформи, които трябва да се свършат, иначе няма да си струва цялото усилие. Предстои обсъждане и на възможен персонален състав на Министерски съвет, но пак казвам, докато не приключи този процес, няма как да се обсъждат детайлите в тези документи. Така че напредък има. Дали трябва повече време? Това, което ние смятаме, е, че всъщност изцяло във вашите правомощия вие да решите как ще действате. Знаем, че понякога сте вземали едно решение или друго решение, защитавали сте го. Не е наша работа да се опитваме да се месим активно в тази процедура. Но се надявам, че всички осъзнаваме, че е добре България да има стабилно правителство, което да продължи с реформите, което да продължи по европейския път, който ни събра заедно, защото в края на краища това ще бъде от полза за хората. Добре, заведете. И така чухте началото на консултацията между президента Румен Радев и представители на Продължаваме промяната Демократична България. Премиерът в оставка Николай Денков, който присъстваше на тази консултация и да направи първото изказване, заяви и повтори отчасти думите на Мария Габриел от по-рано, че има съществен напредък при преговорите. Да, може да се наложи допълнително време, но той отказа да отговори на президента дали искат допълнително време или не, като остави това изцяло в неговите правомощия. Ще останем в готовност да излъчим изявленията на Продължаваме промяната Демократична България и след края на срещата с президента Румен Радев. А само след минути започва и обедната емисия новини. Останете с нова.